Коста, гики пичове, днес ще играем Half-Life първата серия. Само да оправя тук резолюции, глупости. И ще ходим да ги бием в Black Mesa. Окей, още записвам. То ми е за първи път. Аз исках да изтегля играта с български субтитри, защото не знам английски, ама ще се оправя някакси. Че тази игра не е толкова сложна, няма много диалози. Даже е малко тъпа. Това е толкова дълго. Аз ще кажа на Сашо Китайца го кътне. Сашо Китайца, a.k.a. Саскито ми едитва клипчетата. Дано не взема много пари от това, че ще странно плащам. И така, ще правим някакви клипчета тук веднъж в месеца. На някакви празници. Докато няма мина. Да, какво приказва и аз не знам. Да, почвам ма дразни. Моля, мукне. И ако говоря тихо, напишете в коментарите, другия път ще креща. С цяло гърло. Аз май трябваше да го скипна това. То е много дълго. Get to the chopper. Get to the chopper. Та игра, колкото знам, е излязла 1996 или май по-късно. Не знам. Ама май е била някаква класика. Малко сме изтаравали хайпа, ама няма нищо. Чая пина малко вода. Не трябва да забравяте да се хидратирате, пичуем. Водата е просто най-хубавото нещо на света. Нищо не може да бие водата. Аз бих си спомена ракия в момента, ама Гордан Фриман на 27. Не съм на 27, ама моя мини. Клиренс. Кларанс. Който е гледал Кларанс, да пише в коментарите, той е много готино деско това. Много е готино дева, много маяче го спряха. Много му се радвах. Имаше един епизод с 500 омлета и тя да беше много як. Давай, сега ще пускаме и 10 минути. Ще ви оставям пичуе, че ако събуда майка ми, няма да качвам повече клипчета. Бати робот. Това мяза на Спайдърмен, ако беше в бъдещето. Който гледа пиян или надурсан, да лайкне този клип. Ако някой въобще знае за тази игра, че съществува. Please stand black. Неща съм black and окей. Не знам дали чувате геймплея, боли хуя. Ако имате проблеми, се оправите. Бая, накрая звах от тука, бах и тъпото. Аре, брат, пускай ме да играя вече. Ама, ходи бе, брат, нямаме цяла вечер. Това е в 3 през нощта записано. Ще ти глупата игра, си мисли, че е по-интересно. Да, още една врата. Къде замина моят човек, бе? Ще пускам още малко и той ми писна, аз май няма игра, тази игра повече. Остава малко спидранинг. Hello there. Не знам какво означава това нещо, здравей тук, здравей там. What the fuck? Опа. Чао. Къде ми е костюма? Знам, че тук някакъв костюм има, ама... Къде го баш? Его е! Отрацах на копчето. То без копчета света нямаше да функционира. Вижте го кафе, яго е. Бам! Станах здраво купеле и аз, бе. Да знаете, че
И аз не знам какво знаете, ама да знаете, че е такова. Лайкнете този клип и да се трезвени пак го лайкнете. Защото въобще не се занимава с тази игра, правя го само заради вас. Ето това не е за глупави хора. Опа. Ги си теста. Здравейте, колеги. Hello. Боли ма хуя е. Тук какво прави? Че нямаше BG аудио тая игра. Че аз английски не съм учил никога, само английски, само немски и български. Само учил. Другото клипче трябва да го снимам с някой друг. Някаква компания, че глупата игра. Копеле, пускай ма е. Защо имам 37 хилдо е? Опа. То пич. Какво гледаш, брат? Нещо трябва да цъкна ли какво? Братле. Братле. Убиваш ме. О мага, браво. Това е моят човек. What the fuck? Тия щупиха процесорите, бе. Никакви first place. Не мога ги разбера. Опа. О, фак. Аре бе, кога ще напусни, бе, човек? Братле. Тази стая не е толкова голяма. Някакъв Гордан. Аз те се казах. Розовата стая. Така... Някакви духове май ще призваваме. Аз малко ме е страх от духове. Те че ако ми стане много страшно, спирам играта. Мале. Другото клипче правя фейс ревю. Това трябва да го кътнем. Надявал съм да съм оправил някой ден с това клипче. Защото моя не е. Съм си като аутист. Баско знае, че тази игра ще е толкова дълга. Аз по-добре си бях набил на чекива. Това е началото на моя YouTube канал. Ще качваме редовно всяка сряда и петък. Нищо, че сега е вторник. Брат! Аз какво трябва да направя сега, бе? Аз съм страшен умник. Това трябва да го бутна, бе, човек. Аз като ви казвам, че съм умен. Точно ми вика, какво стана, бе, човек? Какво стана, бе, брат? Ба! Тя мало мря. Какво се случи, бе, човек? Тая игра май няма да я довърши. Ба! Сигурно съм нагъбил, бе. Бах му филма. Ба! Какво тю е, брат? Бах ти якото. Тя съм ги виждал в един хентай. Много са яки. Unforsaken consequence. Пичо от тука с клипчето, че не се спи, ще събуда майка ми. Беше много приятно. Само save the game. Save. Бум. Тъй. Чао.